Мисля, че знаете за той, каквото ще кажа сега. Аз си представих Дисниленд. И баща ми каза, той са буклуци, той са неща от хората направени. Обаче това, каквото Бог за тебе е приготвил, просто е неописамо. На ум не идвало. С уста не може да се каже какво Бог за тебе е приготвил. Вау! Я започна да мисля по този въпрос. Какво може да бъде? И в този момент, когато той ми разказа за Исус, за небето, аз усетих мир, такъв мир, не мога да го опиша. Просто страхотно нещо беше. Не знам как да го опиша. Обаче знам, че беше мирът на Исуса Христос. Знам, че Святия Дух беше влязъл в мене и беше се докоснал до мене. И тогава изведнъж нещо започваше да ми се променява в главата, в мозъка ми и просто сърцето ми започна да ми се изцелява. Изцеляваше. Защото в Псалом пише, 147 глава, пише в 3 стих, Исус, значи Бог, Той изцелява съсипани сърца и вържи техните рани. И това нещо ми се случи. Така че Библията не е само една история, обаче Библията е една съвършена книга жива на Бога. Защо? Защото това е Божието Слово. Това е Словото от Божиите уста. И затова ни дава Библията живот. И чрез Божието Слово можем да влезем в Божието Царство. Слава да бъде на Бога! Халелуя! И след това, значи, аз бях отдал живота на Исус Христос, бях кръстен във вода, бях кръстен със Святия Дух. И тогава, значи, дявола, ще ви кажа нещо, дявола, ако не успее по един начин да ви заблуди, той да ви вкара в ада и да ви заблуди и да ви вкара в ада, той ще търси други начини. Плътски начин, такива да са угодни на плъта и да ви вкара в ада, така неумислено, да изведнъж умираш, казва, какво става тук? И си в пъкала. И завинаги, това е много мъчно, защото хора умират по света, умират и не знаят къде отиват. Те отиват директно в пъкала. И там завинаги, той не е смешно, защото наистина там няма излизане, там само има викане, крякане. Исус плачи, обаче не плачи със сълзи, той плачи от сърце. И след това дявола ме заблуди с други разни спортове, много екстремни, през бойни спортове. Тайбокс се казва един, не кикбокс, тайбокс, но брутален спорт. Бях в той нещо, участвах. Бях по много лош начин заблуден и в един се казва пакуа фрирунинг, салтови, правиш, скачаш от блокови на блокови и правиш салтови. Аз бях си удар живота в той нещо и учих другите как да скачат, какво да правят, обаче той нещо приличаш като една маймуна пред Божието лице. Това е, да. И много пъти съм го демонстрирал пред баща ми и каза, ами ти скачаш като един заяк. Сега остате стига, ти не знаеш какво говориш. Обаче аз не знаех какво говоря, защото бях сляп. И след това аз бях тръгнал за Румъния. Аз не можах да се оставя от това нещо. Обаче бях тръгнал за Румъния и тогава, когато пристигнах, усетих, че Бог иска нещо да ми каже. И клекнах на колене и казах, Господи Исусе, кажи ми каквото искаш да ми кажеш. Ако искаш някак да ме употребиш за Твоя слава, готов съм, тук съм. И ако искаш нещо да ми кажеш лично, кажи ми го. И Бог ми проговори. Така ми проговори по такъв страшен начин, че аз бях просто разтопен и не знаех какво да кажа. И тогава взех твърдо решение да си отдам, когато се върнах от Румъния, да си отдам живота на Бога и да му служа с целия мой живот. Не, както Павел казва, не аз живея, обаче Христос живее в мене. Значи още надълбоко така не съм влезал. Значи три години беше, откато повярвам в Бога. Обаче през тези три години дявола така по толен начин ме е заблуждавал, че аз самия не знаех какво да правя. Просто бях така за много лошо заблуден. И ще ви кажа, много е грозно, отвратително е да се колебаеш и да нямаш стабилна вяра в Христос. Наистина. Какво означава да си един истински християнин? Означава